След колко години задълженията ни изтичат по давност? Има два вида погасителна давност, за да се освободим от нашите кредити и задължения. Първия вид е 5 годишната давност, която изтича след 5 години, само обаче ако частният съдебен изпълнител не е извършвал никакви действия срещу нас. Тоест адвокат трябва да отиде, да провери делото ви и ако няма 5 години поредни никакви действия срещу вас, тогава вие може да използвате тази давност, да заведете дело и да погасите задължението си и да докажете, че вече не дължите нищо. Другия вид погасителна давност е 10 годишната, дългата погасителна давност. Тя се използва независимо от това какво е вършил частният съдебен изпълнител срещу вас. Ако са минали 10 години и парите не са си ги събрали, настъпва абсолютната 10 годишна давност. Обаче за момента тя е неприложима, тъй като беше приета в закона през 2021 година и чакаме да изтече първия такъв срок през 2031 година, когато ще могат да се погасят всички стари кредити преди 2021 година.